Са плаши се. Ела бе, чует. Ела ще едиш в тебе, бе. Ела бе. Ела за 500 метра. За 500 метра ела тук, бе. Лучше от челариш по делото. Макар за хлоп пиша се, ела тук, бе. Не тук, бе. Ти лупи си, бе. Да има тънка мацу, да има. Дошъл, отивай си. Хайде, стане, бе! Ая! Хайде, бе! Хайде, бе! Хайде, бе! Хора си дити, бе! Ерия забавя! Атра! Ерия мой да се пила, Иван. Не настъпи, ще настъпи. Ай, ще пръдна! Да, в момента. Не ме загази и ще пръдна! Моля се, не.